Скъпи брати и сестри, днес ще завършим 9 глава на Деяния на апостолите. Христос възкръсна, наистина възкръсна. В тази светла седмица на Светли четвъртък ще разгледаме последните 11-12 стиха от книгата Деяния на апостолите, 9 глава. От 32 до 43 стих. Нека в самото начало да се помолим. Господи Святи Небесни, благодарим Ти, че Ти си близо до всеки един от нас. Благодарим Ти, че можем да се потопяваме в Твоето Слово. Благодарим Ти, че можем да Те търсим и да Те намираме. Благодарим Ти, че Ти си добър към нас и също ни търсиш. Ако ние сме търсещи, то Ти си по-търсещ, защото Ти просто искаш да имаш взаимоотношение с нас. Бъди Господи близо. Нека всичко в живота ни е за Твоя слава и благослови размишленията ни тази вечер. В името на Исус се молим. Амин. Нека да прочетем от 32 до 35 стих, като ще обърнем внимание на изцеляването на Еней. И Петър, като обикаляше всички вярващи, слезе и до светиите, които живееха в Лида. И там намери един човек на име Еней, който беше налегло от 8 години, понеже беше парализиран. Петър му каза: Еней, Исус Христос те изцелява, стани, оправи леглото си. И той веднага стана. И всички, които живееха в Лида и в Саронското поле, го видяха и се обърнаха към Господа. Разказът започва с оскъдни подробности. Без нито дума за дейността на апостол Петър, след завръщането му в Йерусалим, разказвача започва с неговите пътувания, изброени в общи линии. Остава неясно какво мотивира пътуването му и никой от традиционните езици за проповядване или учение не подсилва описанието. Той пристига в Лида, град в южния край на крайбрежната равнина на Сарон. Веднъж пристигнал в Лида, Петър отива при светиите, които живеят там. Споменаването на Павел като гонител в 9 глава 13 стих и 26 глава 10 стих със сигурност означава, че светиите в Лида са вярващи, а не еврейското население като цяло. Отново обаче Лука не казва нищо за вярващите в Лида, оставяйки съвсем несигурно дали там е имало някаква организирана мисия по-рано. Или вярващите са пристигнали на това място, като се избягали от преследването в Йерусалим. Вниманието на Лука към придвижването от Йерусалим към Юдея и Самария не превръща този разказ в подробна хроника, описваща пристигането на Евангелието на различни отделни места. Нещо, което ще бъде запазено за по-късен етап от книгата. Еней, човекът, който ще бъде излекуван, също не получава никакво представяне, освен името си и състоянието си. Лука дори не го определя като вярващ. Извинете. Тъй като той влиза в историята непосредствено след представянето на светиите в Лида, изглежда вероятно да е част от тях. Но от този момент може би е без значение за историята, която се върти около изцелителната сила на Исус, а не около характера на Еней и неговата вяра. Дори не и неговата вяра. Историята се развива с забележителна икономия, тъй като Лука обяснява, че Еней е бил парализиран в продължение на 8 години. Петър говори директно: Еней, Исус Христос те изцелява. Стани и оправи леглото си. За разлика от изцелението в 3 глава, в което изявлението на Петър съдържа сложно въведение, което приписва изцелението на името на Исус, тук изявлението директно посочва самия Господ Исус Христос като изцелителя. Нещо, което Павел описва за Исус и го описва като проповедник на светлината. С краткост на израза, съответстваща на останалата част от историята, се разгръжда резултат. Еней става и всички жители в Лида и Сарон видяха вече изцеление Еней и се обърнаха към Господа. Лука често използва езика на обращението за покаяние и
метаноя, промяна на живота. Особено в случая с вярващи езичници. С повярвали езичници. Хиперболата на твърдението, че всички са се обърнали към Господа, напомня на описанието на Лука за отговора на Йоан Кръстител и неговата проповед, както и на множествата кръстени в Йерусалим. Нека сега да прочетем останалите стихове в главата, от 36 до 43. А в Йопия имаше една последователка на име Тавита, което значи сърна. Тази жена вършеше много добри дела и благодеяния. И през тези дни тя се разболя и умря. И като я окъпаха, положиха я в една горна стая. И понеже Лида беше близо до Йопия, учениците, като чуха, че Петър бил там, изпратиха до него двама души да го помолят: не се бави да дойдеш при нас. И Петър стана и отиде при тях. И като дойде, заведоха го в горната стая, и всички вдовици стояха около него и плачаха, и му показваха многото ризи и дрехи, които правеше сърна, докато беше с тях. А Петър изкара всички навън, коленичи и се помоли. Обърна се към тялото и каза: Тавита, стани! И тя отвори очите си и като видя Петър, седна. И той подаде ръка и я изправи, и после повика светиите и вдовиците и им я представи жива. И това стана известно по цяла Йопия и мнозина повярваха в Господа. А Петър остана дълго време в Йопия у един кожар Симон. Лука често представя двойки сцени, едната от които включва мъжки персонаж, а другата женски. Така че не е изненадващо на това място да открием и втора история, включваща женски персонаж. Това, което е необичайно в този случай, е, че историята за Еней е разказана в много кратък вариант. А тази на Тавита са значителни подробности. Друга необичайна особеност на историята е, че в изцеленията обикновено участват лица, за които се разкрива малко информация. Но тук се появява много съществена информация за Тавита. След кратка въвеждаща фраза, която премества мястото в Йопия, историята представя Тавита като ученичка, като ученик на Христос. Последователка. За разлика от Еней, чиято позиция спрямо Евангелието, Лука така и не уточнява, първото нещо, което се разкрива за Тавита, е, че тя е вярваща. Това е единствения път, когато съществителното от женски род, Матфетрия, ученичка, се появява в Новия Завет. След това Лука дава за нея както арамейското име Тавита, така и гръцкия превод Сърна, Дорка или Сърна. Тавита е описана още като отдадена на добри дела и милосърдие. Лука не уточнява какви са тези дейности, въпреки че шиенето на дрехи за вдовиците със сигурност се включва сред тях. Споменаването на дела на милосърдие изпреварва паралелното описание на щедростта на могъщия Корнили в 10 глава 2 стих, нещо към което неумолимо се приближаваме. Гръцката дума е елеемосине или елеемосине и в двата текста. Освен това, нейното описание съответства на имплицитното свързване на верните Богу с отговорното използване на имуществото, което Лука прави. С доброто настойничество. Стих 37 съобщава накратко за смъртта на Тавита и в друго леко отклонение от традиционния разказ за изцелението, съобщава за измиването на тялото ѝ и поставянето му в стая на горния етаж. Въпреки че измиването на труп е често срещан обичай в древността, никъде другаде не се споменава за това в библейския разказ. Включването на този интимен детайл тук е едно от няколкото указания за значението на Тавита за тази общност от вярващи. Допълнителното доказателство за грижата на Тавита се появява в 38 стих, когато учениците от Йопия научават за присъствието на Петър в близката Лида и отправят спешна молба той да дойде в Йопия. Както често се случва в деяния на апостолите, двама пратеници предприемат пътуването. Лука не обяснява как новината за пристигането на Петър в Лида достига до Йопия.
Той не си прави труда да съобщи и за размяната на мнения между тези пратеници и Петър. Детайлите се връщат към историята в стих 39, втората част, където влизат вдовиците, които са се събрали да скърбят и които показват на вече пристигналия Петър дрехите, направени за тях от Тавита. По-рано Лука разказва за един критичен момент в Йерусалим, когато някои вдовици от гръцките се оказват пренебрегнати от общността, за която се казва, че не позволява на никого да бъде в нужда. В Йопия факта, че вдовиците са били обгрижвани с труда на самата Тавита, е пример за нейните добри дела. Но не бива да се приема, че шиенето за други е обхвата на нейния труд. Излагането на дрехите, които тя е направила, разкрива нещо специфично в нейната дейност, но и конкретизира връзката между нея и вдовиците. Тяхната загуба определено е тежка. Лука разказва просто за възстановяването на живота на Тавита, но все пак отново с повече подробности, отколкото са предоставени относно изцелението на Еней. Петър отстранява другите от стаята, коленичи за молитва и след това се обръща директно към нея. Тавита, стани. След самото чудо Петър я показва на светиите и на вдовиците, като може би разграничава вторите от първите заради конкретните им нужди и отговорността на общността да се грижи за тях. Лука не дава очаквания тук коментар за учудването на тези свидетели и може би смисъла на това събиране е не толкова да се потвърди чудото, колкото да се възстанови сърна в нейната общност и да продължи нейното служение. Разказът завършва с две кратки съобщения. Едното в 42 стих, за пораждащия вяра характер на това събитие, а другото в стих 43, за продължаващия престой на Петър в Йопия. Тъй като Лука представя Тавита по-обстойно, отколкото другите лица, които получават изцеление, и тъй като тя е жена, тази история е включена в научните дискусии за отношението на Лука към женските персонажи. Въпросът е сложен и не бива да се свежда само до това дали Лука е благосклонен или не в своите характеристики. Нито тук, нито другаде Лука показва жени в действие на пророчество или проповед. И все пак, действията на Тавита очевидно играят важна роля сред вярващите в Йопия, за които смъртта й представлява криза на общността. Може би съществува тънка връзка между значението на действията на Тавита и пораждащата вяра сила на изцеленията. Представата, че подобни чудеса биха накарали цяло население да се обърне към Господа, вероятно поражда опасения от евтина вяра, която ще избледнее толкова бързо, колкото бързо Петър ще се премести в Цезарея. Лука обаче не изглежда принуден да включи доклад за проповядването и учението в Лида и Йопия, защото самите изцеления представляват свидетелство за Исус. Може би действията на Тавита представляват същия вид свидетелство, тъй като нейните действия са форма на прокламация. Лука внимателно разграничава присъствието на Петър в тези събития и всяко приписване на изцелителна сила на самия Петър. Той много стриктно следи за това в своето повествование. Той директно съобщава на Еней, че Исус Христос е този, който изпраща изцеление, а молитвата му в стих 40 сигнализира, че възкресяването на Тавита също не е негово дело. Всъщност нищо в пасажа не привлича вниманието към Петър, освен името му. Нищо в текста не го идентифицира и не го квалифицира, така че е подвеждащо да се говори за тези случаи като за демонстрация на властта и на силата на Петър. За тях много по-удачно е да говорим като демонстрация на властта и силата на Бога. Ще завърша така. Учените понякога коментират отсъствието на Исус в Деяния на апостолите, и със сигурност е правилно да се отбележи, че възнесението на Христос го представя графично отделен от присъствието на учениците. Може да видим това в 3 глава, 21 стих.
И все пак има важни индикации, че Лука разбира Исус като много присъстващ и изключително активен в работата на апостолите, чрез Святия Дух. И този пасаж предоставя една от тези индикации. Не Петър е този, който изцелява Еней и който възкресява Тавита, а самият Господ Исус Христос. С това ще приключа своето експозе за тази вечер. Той има за цел да ни даде храна за размисъл, а не толкова да отговори на някакви, макар че го прави, на някакви строго специфични библейски въпроси. В нашия библейски час ние се стремим да възпламеним желание за изучаване на Божието Слово, независимо дали ще успеем по време на тези библейски уроци или не, да дадем отговори на трудни въпроси, на не толкова трудни. Целта е да се задълбочим в Божието Слово. Нека сега да се помолим. Господи, благодарим Ти за всички тези податки, цялата тази информация за живота на ранната църква и за развитието на мисията в Йерусалим, Юдея и Самария, а и по целия свят. Както ще видим и в следващата 10-та глава, когато ще се концентрираме в обращението на Корнилий и неговия дом. Корнилий е язичника, който за нас е изключителен пример и изключителна благодат, защото и ние сме езичници като него и виждаме, че сме приети от Тебе, Отче. Благодарим Ти, че ни приемаш такива каквито сме, но не ни оставяш такива каквито сме. Винаги търсиш начин да ни промениш за своя слава, за предназначението и целта, която си положил в нас. Благодарим Ти, Господи, за това. Молим Те, нека да бъдем свидетели за Твоята слава на другите. Нека да разказваме за онези велики неща, които Ти си извършил в живота ни. Това е нашето свидетелство. Да насочваме другите в пътя към Тебе. Амин. Благодаря Ви. Ще се видим отново и следващия четвъртък. Христос възкръсна. Наистина възкръсна. Нека Господ да бъде с всички нас. Амин.